Здравейте, приятели! Това видео, което сега правя, не е за мен, а е за вас. Защото аз искам да ви благодаря. Искам да ви благодаря, че вече сме над 1000 в нашия канал. Нашият казвам, защото той не е мой този канал, а той е наш. Защото аз очаквам от вас постоянно по всяко едно време да ми пишете като коментари, може и на други места, в други социални мрежи, знаете, Николай Караколев съм и в Facebook, в Instagram. Така че може да свързвате с мен за всякакви проблеми, по които аз, ако мога, да ви бъда полезен, да направя видеа или пък да се свържа с някои хора. Ето сега, например, се намирам тук на втория етаж на сградата на Народното събрание. Виждате го, тук постоянно минават народни представители, депутати. И аз, знаете, че обичам да им задавам въпроси, неудобни въпроси. Някои от тях бягат от моите въпроси, защото са гузни, други отговарят. И точно това е целта на този канал, за да покажем истината, за да поискаме отговорност от тези хора, които ние сме избрали тук. Също така ще ви показваме и други неща, други проблеми, които и сега го правим. Знаете, сега актуален е проблема с миграцията, с мигрантската криза, за която също ви показахме няколко видеа преди седмици. Така че има и други видеа, други интересни, разгледайте канала, абонирайте се за него, ако все още не сте го направили, харесвайте видеата, коментирайте ги, споделяйте, стига да ви харесват, естествено. Надявам се да ставаме все повече, просто бях длъжен да направя това видео, за да ви благодаря на всички честни и истински хора.